Тая зала не е на наша собственост. Това е взаимоотношение между собственик и наемател и наемодател. Доколкото разбирам, залата е опасна за експлоатация. И трябва да се намери някакво решение, за да има младите волейболисти на ЦСКА, къде да тренират. Имат зала, която, нали, тая собственост на Министерството, предоставена е за мъжки отбор, но отбора е много голям, има много състезатели, така че ще търсим някакъв вариант, който да помогне. Ако не стане сега, след април месец. Министерството на спорта не е страна в случая. Ние може чисто морално да подкрепаме господин Попов и клуба. Ще се опитам да проведа разговор с Министерството на икономиката, за да се проведе някакъв разговор, но съгласете се, ако залата е опасна, нали, за експлоатация, как ще пратим децата вътре да тренират? Нали? Нямаме собствени зали наши, които да предложим. Каква е ситуацията с стадион Българска армия? Тъй като и там в последно време се появиха. С стадион Българска армия направихме нещо, което трябваше да бъде направено още в момента, в който Министерството е придобило тези имоти. Всички имоти, които са държавни и са под наш контрол, те се управляват от две фирми. От Академика и от Национална спортна база. Тоест, още в момента на придобиването на тези имоти, то не е само той, имаме още басейн на Спартак, цялата база на Къро, нали, на 4-ти километър. Всички тези имоти трябваше да минат в управлението и под контрола на Национална спортна база и Академика, както са останалите. Армейци е там, фестивална е там, зала София, националния стадион, всички големи спортни обекти се управляват от тези две дружества. Така че сега успяхме да направим тази стъпка, след останалите имоти, които са останали, също ще бъдат прехвърлени в капитала на тези две дружества. Това е дългосрочна политика, не е така еднократно решение, защото става въпрос конкретно за този стадион или има някакви други планове, които стоят там. Има, всичките имоти трябва да бъдат в тези две дружества. Оттам нататък по-лесно могат да бъдат управлявани, по-лесно може да се търсят публично-частни партньорства и така нататък. Много голяма е базата, от много пари има нужда, за да бъде реконструирана, така че също не съм се уморил да повтарям, имаме нужда от партньорство с частните компании. С много голяма енергия ще се боря в следващия парламент закона за спорта да види бял свят, да бъде приет, защото той ще отключи много процеси в спорта и то относно привличане на частни капитали и инвестиране в спортната инфраструктура. Много са обектите, потребности са много големи. Всеки областен център има нужда от някаква зала до 2000 души. Примерно имат нужда от ремонт на стадионите и трябва по някакъв начин да помогнем на тези хора.